Здравейте на всички, които ме гледате! Здравейте! Аз съм Никен! И днес сме в... Не знам в какво сме. Някакъв сървър. В принцип той се казва LBSG. Не, всъщност се казва Liveboard или някакво такова. Този има... не. Опа, извиня, припознах се. Сега. Знаете ли какво ще играем? Ще играеме... книга Games. Да гледам с набавам. Това съм да... Тази карта... Да, не е тази карта съм гледала. То не виждам да видим. Да, както знаете, тук... Това се дава. Да, тук отиваме до ние честове и... не пишете име. Не ли пишете име? Често там, взимаш си неща, после тръгваш там и като тръгнеш на там, трябва да търсиш честове, трябва да ги избиеш тук всичките. Така, сега и имаме време, не знам сега какво да става. Геймбот старт. Това ще е епизод, докато не става 5 години. Така, почваме след 3, 2, 1, 0. Не знам къде съм. Искам. Мали? Пуснаха това. Когато бъхвам, виждам често. Бързо видях. Yes! О, чакай, храна тук. Бързо слагаме брони. Взехме диамант, супер. Добре, трябва ни друго. Добре, супер, имаме камена брадва, която е добра. Всъщност да, добра си е. Тези игри много ме напрягат. Страх ме! Дай си нещата! Между другото, на четвърта минута трябва сме тук на спам, защото винаги на четвърта минута. Май! Не. На всеки... На всеки 4 минути. Ходим само направо, не искам въобще да се далечам толкова много. Четвърта минута, аз не знам колко. 6 минути. До 2 минути. Чек да се екипирам. Така. Вау, изглеждаме. Тук между другото. Тия обувки се отварят с ръка. Може ли? Нищо. Освен картофите са полезни. Къде са? Те трябва ми още един диамант. Мислех, че ще има диамант, имам пръчки и отиваме на спам, правим се меч, енчантваме. Не, нямаме лапис. Мали! Бегай. Викам, че с някакъв каменен меч или нещо такова. Сайна, брат, тя ще ме разцепи, и с всичко. 5 минути бързо към спално, бързо, дай газ. Лапис! Yes! От това съм нужда. Стига, що не ми дадете само един диамант?
нещата. Давай ти им. Честно, ти стотивате. Стотивате. И сега ще разкажем. Стотивно. Сега ще стигнем. Сега ще. И стотивно ще, а? Майко, бърже. Ще ме убият. Аз съм смега и знаете какво ще? Тази колко да майко, гонят мене, часовете се радженват. Що? Почти. Супер, не мога. Сега газ, че... Това следва ли ме още? Някак си мръсен. Чекайте да се екипирам аз. О, фул айрон. Хайде, Iron X. Разказах ви играта, Та също. Ще... Фак. Чакайте. Опе, диаманта. Да енчантнем. Бързо. Breaking comeback. Имаме ли още лапис? О, вау! Яко. Yes. Нема бар. Тя ме уби! Не мога да повярвам, това беше най-хубавата ми и най-развитата ми игра. Тази карта знам всички честове, знам всичко, знам цялото. Ще пътям. След една минута. Да, тя се ето. Искам я стигна да бъда. Ето, хора, виждат един чест. Искам да се снимя, аз искам я. И? Тем. Отдем пише хай, аз ще пиша тем. Какво не ми се праща команда? Пълно се не види, да сте. Знаете какво? Винаги аз ще стоя на спално. Няма нищо да ми попречи да стоя на спално. Само ще стоя на спално. Не, това си ми е плана. Отечките от една година. Не, възикам се. 5, 4, 3, 2. Какво другите ще успеят като магарят? Бързо да ще се. Пинг-понг, пинг. О, Откъде се здобих с тези неща? Откъде се здобих? Откъде? Картофи, чакайте. Откъде се здобих?
Wait a second. White. Какво искаш, бе? Какво искаш, бе? Ми справите. Но на 6 ви. Аз тук... Не знам. Изчезвай тук. А тук са лъки смители. 15 бяха. Мисля да ида да фаскам задните. Това ще не е добре. Я така е. Какво, аз имам вече диаманта на брада, не знаем откъде. Работа. Я убия. Не ми трябва броня, тъй всъщност. Не знам, трябва ми хубава броня. Някаква безполезна. Сега ако ме убият, аз ще получа. Ох, само хлябът ми ще ми трябва. И е така ще оставяме. Все едно няма нищо. Оф. Трябва да се насочвам към никовете. Тук много бързо се огладнява. Не знам, защото това е някакъв бък на самата игра, смисъл. Това си е мега бъгът. Там има някакви откачалки. 3 тимове! Сега тя ако са тимове, аз ще се грам. Добре, трябва много внимателно. Добре, така ще слезем. Не! Там има. Добре. Екипирахме се мега добре. Чаква мега добре. Да убия. Абе! Искам ти каската. Каската. Каската, бе. Защо не получавам? Добре. Но тук няма. Сняме, тук няма нищо. Няма смисъл да ходя там. Тя гъби не знам за писани, тия картофи също не знам за писани. Запалка, панталон. Това не. Добре, не. Сериозно, аз не знам това. Може да има там. Сериозно ли проверих се на това? Направо да си кажеш по дяволите, нали? Челки 4 има. Тъдно да не са тия станалите, нещо ще се побъркаме. То са го проверили на бас. Бия, бе. Бягай надалеч. Full iron set. Вече се залечи. Нищо тук не ми трябва, нищо. Честно казвам, искам един лабис. Само тук. Само това искам. Да.
Не знам нищо. Колко пържолки? Добре, това ще стане. Ние там често говорихме, нали? Не съм гладна. Го мидл. Ми един лапсис. Да си енчам на брадичката и там да ги разпочвам. Добре, трябва да ядем. Че имаме 2 минути. Ела така, бе! Ела, бе! Ту, ела така. Така, да се отърве малко. Аз отгледам всяка. Къде ще? Човек, след имам там колко мисля, аз съм колко години и ще убия с стажа. Там идва човек. Давай. Не. Той има слър. Как бе? Аз ли го убих? Бе, трябва бързо да реченеме. Ще имаме една минута. И трябва да реченеме цели 3 сърца. Оф! Стресна е. Добре, вече 2 сърца. Защото колкото по-малко сърца имаме, само ще става. Ще бият по-лесно. Оф, не знам. Чуда се дали да използвам. Много дайде ме. Половин сърце, хайде режим най-бързо, бързо. Готово. Не знам, чуда се дали да използвам. Брадвата или меча? Брадва, меч. Айде, мечо. Елате бе, не ме пийте бе. Не, ще победя. Ще я победа? Победих! Господ сам! Това са. Кимова. Беги, Господ! Аз печелих. Yes! О, то си има скин на дърво. Ще се следваш с дърво, нали? Да, той ще се следва. Добре, хора, надявам се да ви е харесал епизода. Мен почти не ми хареса моята победа. Искам да я повторя. Победата ми. Не знам как миналата игра не победих, а бях с енчантнат меч. Sharpness, а победих с брадва и меч, които не бяха енчантнати, но все пак имах добра броня, може да се каже. Абе, не знам. Епизодът, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете един палец нагоре. Също да се абонирате. И коментари, дали да продължавам с поредицата на Survival Games. Също, преди да не да се запомня, да си кажем, довиждане. О, то си има скин на нуб. Си лава крипър. То си има скин на нуб. Така, ето тук са мега многото неща, които също може да пак да се играят, като например Bed Wars, то е също като Egg Wars, но трябва да си опадеш леглото. Това е Hot Rock, което не мога да се сета, Survival Mode, не съм Capture the Flag съм играла, Bounty Hunter не съм, Prison не съм, Teams не съм, защото Team, добре, значи отборно, но каква е целта? Добре, няма значение. Skywars съм играла и другите не съм, само Bed Wars и Skywars. Може в другите епизоди в този сервер, като влеземе. Виж статуя. Този сервер, като влеземе следващия път, ако ви хареса. Разбира се, може или да играем на Skywars
и да пробваме нещо странно и интересно. Защото не съм го играла и интересно. Значи ще го прочим, но съм тъмпи. Не знам. Но, айде, чао. Харесайте, абонирайте се. Чао.